Драги зрители, радваме се отново да се срещнем с вас в предаването «Ефект на пеперудата. Поглед към актуалните събития». Ще проведем беседа на тема реформа на възпитанието в глобалния свят. Днес при нас в студиото имаме специални гости, господин Дов Лаутман и кабалиста доктор Михаил Лайтман. Добър ден! Радваме се, че намерихте време да дойдете при нас. Днес искаме да поговорим за възпитанието. Преди да започнем предаването, ще представим господин Лаутман. Той принадлежи към водещите предприемачи в Израел. Около 40 години работи в областта на промишлеността и икономиката. През 2007 година е удостоен с премия «Житейски принос» за особен принос в живота и обществото на страната. През последните години се е посветил на благотворителни дейности в областта на просвещението. И така, днес говорим за образование, просвета, просвещение. Израелската икономика и светът навсякъде днес изпитват множество проблеми. Кризата, която преминаваме, обхваща много области. Как ви изглежда картината на всеобхващащата криза от гледна точка на държава Израел през 2009 година? Криза в областта на икономиката, възпитанието, науката. Какво се случва с нас? Всичко, което казвате, е напълно вярно. Кризата е обхванала Израел и също така е глобална. Много е трудно да я спрем. И за съжаление не можем да предвидим дали ще приключи през 2009 година или ще продължи и в течение на 2010. Разрешаването изисква силни лидери. В нашата страна преминаха изборите. Нужно е да се създаде устойчиво правителство, което да се умее да реши всички тези проблеми, нуждаещи се от отговор. В израелското общество има безброй проблеми, които чакат решение, без да споменаваме политиката и безопасността на страната. Пропастта между различните слоеве вътре в израелското общество все повече се увеличава и само системата на образованието е способна, по мое мнение, да спре този процес. И затова ключът към решаването на всички тези проблеми е в силни лидери в управлението. Знаем какво трябва да се направи, но въпросът е в това какво да правим. Смятате ли, че ни управляват правилно? Чак след като съставят правителството, ще мога да кажа правилно ли ни управляват. За сега още не знам какво ще се случи. Лично аз със сигурност бих предпочел по-широко правителство, за да лидерите да престанат да мислят за себе си и повече да мислят за страната, казвайки си: през следващите 4 години няма да мислим за политическия си обществен статут, а всеки от нас ще се погрижи за доверения му портфейл. Ако бъде съставено широко правителство, еднопартийно и сътрудничим с американците и целия свят, то можем да постигнем много. Всичко зависи от нас. Доктор Лайтман, днес не виждаме края на кризата. Вие пишете за това в блога си. Този въпрос ви вълнува и вие му посвещавате много срещи с важни фигури по целия свят. Какво бихте ни казали? Наистина е така, както казва Дов. Кризата е дълбока и не се знае кога ще завърши. Ние не знаем с увереност каква е точната причина за нея, въпреки че анализаторите посочват различни фактори и като резултат не знаем как да излезем от нея. Все още съществуват многобройни програми за излизането от кризата, но ние виждаме, че парите и ресурсите, които се вливат в пазара, се изпаряват като вода в пясък, не донасяйки никаква полза. Според мен новата програма на президента на САЩ Барак Обама е също толкова неоснователна. Фактът, че индексите на борсата спадат до половин час след неговите изявления, показва недостатък на доверие в него. Напоследък се чуват много мнения, че именно доверието е ключово решение. Загубили сме правилната връзка помежду си, а в глобалния свят, като в малко село, трябва да живеем в един колектив. Голямо взаимно съгласие помежду си. Виждаме, че кризата води до отчуждаване. Всеки е тръгнал по пътя на протекционизма и по този начин се изолира от другите. Разделянето на обществото наистина може да се обърне в удар. Проявява се природната система, в която всички са свързани един с друг.
Но заради егоистическата ни природа мразим един други го. Дойде краят на времето, когато с помощта на конкуренцията, съревнованието, бихме могли да спечелим и да преуспеем. А днес виждаме, че започва нов период, когато успехът и процъфтяването се заработват не по пътя на свободната конкуренция. Най-вероятно сега хората по целия свят ще бъдат принудени да слагат в сметките си и другите хора, отчитайки ефекта на пеперудата, вследствие на което всички ще зависят един от друг, подобно на клетките на единен организъм, които са свързани помежду си и се намират във взаимна хармония. По този начин и в този случай си длъжен да мислиш не само за себе си, но и за другите. Не трябва да ги използваш в своя полза, а да работиш заедно с тях в името на единството и съединението. Такава е формулата, която постепенно се разкрива днес, но за реализацията й трябва да възпитаме новия човек. Затова съм съгласен с нашия гост, който твърди, че образованието е най-важният фактор. Дов, вие твърдите, че всичко започва с образованието и с него и завършва. Защо възпитанието е всичко? Когато изследваме обществената тема бедност, богатство, религиозно, светско, евреи, араби, насилие, здраве в обществото, виждаме, че във всяка от тези области разминаването все повече и повече се увеличават, разногласията и стават опасни. И само възпитанието е способно да ликвидира тези неравенства. Вземете бедност, богатство, например. Няма спор, че те са адекватни на полученото образование, особено в днешния глобален свят. Днес не може да успееш, ако нямаш специалност, достатъчно високо образование, степен, за да се конкурираш с третия свят. Що се отнася до здравето на обществото, миналата седмица получих един отчет, показващ, че смъртността при новородените, чието майки имат образование, и смъртността при новородените от необразовани майки се различават 4,5 пъти. Това, което касае арабското малцинство, сигурен съм, че образованието и възпитанието в тяхната среда ще ни помогнат да разберем един други го и да намалим опасните различия помежду ни. Във връзка с проблема религиозен, светски, когато бях дете, при нас не съществуваха такива различия. Имах приятели сред религиозните деца. Ако днес имаше повече обяснения, образование, това щеше да създаде разбиране между двете конфликтуващи страни. Би им позволило да се доближат един до друг. Не ще и дума, че същото твърдение е вярно и относително престъпността и насилието. Струва ми се, че днес най-важното е да концентрираме усилията си в областта на образованието. Теорията е ясна, какво трябва да правим също се знае. Просто трябва да се действа. Решението е в действието. И затова са необходими лидери, политическа сила. Надявам се, че ние в ролята си на движение образованието е всичко. В този момент, когато разберем кой ще стои начело на правителството и кой ще бъде министър на просветата, ще можем да се срещнем с тях. За съжаление, първоначално всички се съгласяват с теб, когато казват, че си прав, но това съгласие не помага. Не е достатъчно да се съгласят с теб. Трябва да се работи за това, че да видим и резултати на практика. Мисля, че образованието е формула за решаване на социални проблеми. Лично аз съм по-разтревожен от социалните различия, отколкото от терористическите организации. За тях съм сигурен, че ще ги преборим. Затова всички сили и цялото си време влагам в нашето движение. Длъжен съм да призная, че срещам в областта на възпитанието невероятни хора и това ме
успокоява. Казвате, че възпитанието е решение на социалните проблеми. Искам да поговорим за основните базови ценности, които трябва да се възпитават в глобалния свят, обхванат от общата криза. Като говорим за възпитание, просвета, имаме предвид не само младото поколение, но и всички възрасти. Говоря за всички. Мисля, че възпитанието е проблем, касаещ всички възрасти, макар и за младото поколение да е безспорно на първостепенен. Мисля, че днешното възпитание трябва да съответства на това, което наблюдаваме в природата и това, което се показва пред съвременното общество. Трябва да бъде възпитание в отношение към глобализацията. Какво се нарича тя? Какво се нарича всеобща връзка? Какво означава да живееш в новия свят? Всички системи са построени от нас хората. Икономическите, промишлеността и всичките изведнъж са престанали да функционират. Ние се намираме не просто в финансова криза. Ние пребиваваме в криза в образованието, в икономията, в науката, криза в културата, в семейството, в екологията, депресия. Тоест, днес човек расте в реалност, обхваната от непрекъснати кризи. Как трябва да го обучаваме и какво трябва да му обясним, за да се справи с това? Днес ние точно не разбираме в какъв свят живеем. Възпитанието не означава да се формират в човека ценности, които са присъщи били за нашето поколение. Проблемът идва оттам, че ние трябва преди всичко да разберем къде съществуваме днес. В това, което се нарича глобален свят, което се нарича малкото село или ефектът на пеперудата, което означава, че всички влияят един на друг. Как изобщо можем да се справим с новото състояние, което се проявява в света, с тази природна система, която изведнъж ни се проявява под такава форма? Ние не знаем това и затова няма решение на горе изброените проблеми. Няма решение не само за една от многото кризи, но няма решение за нито една от тях. И ние не постигаме успех в нито една област. Такава е ситуацията и ние трябва да разберем множество проблеми преди да пристъпим към възпитанието. Без съмнение, възпитанието е формиране на човека, а училището не се е заело с това. Не стига само да дадеш на човека специалност и определена подготовка, за да не кръшка от армията и да бъде съвестен гражданин. Важно е самото понятие човек. Но нито детската градина, нито училището, нито университетът не формират човека, тъй като му дават само специалност. Дов, искам да ви попитам. Защо все още се надявате, че Министерството на просветата ще изпълни тази задача? Може би не си струва въобще да чакаме това, а трябва да създадем алтернативна система на възпитание. Ние изучихме в дълбочина този проблем. Не мисля, че Израел може да си позволи нещо друго, освен обществената система на образование. Тя е необходима за това различните общини, репатрианти, араби, религиозни, да не се развиват само в своето направление, а да има поне някаква обща част, която всяка от страните трябва да изучава. Мисля също така, че обществената система на възпитание е необходима от гледна точка съхраняване на демокрацията. За образование са необходими пари. И ако всеки се движи в своя си направление, то бедните ще получат по-малко образование от богатите. Днес съществуват съществени различия в образованието. Да кажем, училището в Тел Авив получава финансиране и от общината, за разлика от училището в някой провинциален град, където общината не разполага с пари. По такъв начин за детето от Тел Авив се дават 2 пъти повече пари и е факт, че това се отразява негативно на образованието в провинцията. Затова трябва да бъде направена реформа, която да даде на всяко дете равни възможности, да повиши нивото на преподаване и управление в училищата.
Ние имаме проект за помощ на директорите на училищата. Добрият директор на училище е инициативен, умеещ да ръководи, да създаде мотивация в учителите, достигащ прекрасни резултати в училище. Той отделя допълнителни часове за възпитание, което вие, например, планирате да проведете освен учебните часове. Детето не винаги може да получи възпитание вкъщи. Има родители, които дават на децата си всичко необходимо, но за съжаление има семейства, където по различни причини нищо не се влага в децата. И наш дълг е да се погрижим за тези деца и да им вложим повече сили в тях, а не обратното. Необходима е ясна програма и дългосрочна реформа, защитена от законодателството, така че всеки нов министър да не може като седне на мястото си да я промени. За последното десетилетие са се сменили 8 министра на просветата и 8 генерални директора. Не трябва да се случва така, че всеки нов министър да провежда своя си реформа. Трябва да има една дългосрочна реформа, подкрепена от дългосрочни финансирания и законодателство. И това е реализируемо. Ние подготвяме проект за такова законодателство и ще го представим за първи път на новото правителство. Ако това се случи и в просветята видят не по-малко важна област от безопасността в Израел, то много може да постигнем. Достатъчно оптимистичен съм. טיוטה לאותה חקיקה ונגיש אותה לממשלה כשתקום. אם יעשו את זה ותהיה באמת הנהגה שתראה בחינוך דבר לא פחות חשוב מאשר בבעיות הביטחון של ישראל. אפשר כן להגיע, אני די אופטימי, אפשר להגיע רחוק, שיש אנשים טובים. Бих искал да изясня какви ценности според вас е необходимо да възпитаваме днес децата и в обществото като цяло, освен развиване на равни възможности за децата от центъра и от провинцията. בוודאי השוויון בהזדמנויות וכן הלאה, אבל כשאנחנו מדברים על התוכן עצמו, מהם הערכים המרכזיים שאתה רואה שחשוב היום להנחיל לילדים ובכלל לחברה בתקופה הזאת שבה אנחנו נמצאים? В израелското общество е необходимо да се възпитава преди всичко взаимно сътрудничество. Обществото ни е много разделено. Въпреки че всички сме евреи, има огромни различия между всички по много причини. Понякога е свързано с месторождението, но даже между религиозните и светските, между новодошлите и новозаселците съществуват големи различия. Затова е необходимо създаването на система, която би обединила всички. Къде виждате точката, където бихме могли да обединим всички? Ако събираме в един клас деца от различни кръгове, светски, религиозни, новодошли, първозаселци от Израел, и в класа има добър учител, повярвайте, той ще успее да го постигне. Той си го поставя за цел и тогава детето изучава предмета и получава добри оценки. Не трябва да се примиряваме с факта, че Израел е на 42-ро място по ниво на преподаване на математиката в глобалния свят. Еврейският народ, чието деца са чели Тората от 4 годишна възраст, заема 30-то място по степен на разбиране на прочетеното. Това е срам. Има някакъв дефект в образованието и повтарям, глобализацията е факт, който не трябва да игнорираме. Тя се разширява и усилва и ние сме част от нея. И ако искаме да бъдем конкурентно способни и да съхраняваме стандарта на живот, ни е необходимо допълнително образование, за да сме на едно ниво с страните, с които се състезаваме. Без съмнение няма да е лесно. Възпитанието е една от най-сложните теми. Нужно е да съберем група от сериозни хора, която да построи правилната реформа, да даде отговор на онези въпроси, които засегнахме. Аз сам не съм способен да го направя. Аз просто разбирам, че е необходимо да се прекарат практически изменения във всички области. Вярвам, че има достатъчно добри хора, които са способни да го направят. Ако създадем от тях мотивация, а не само ги заинтересуваме финансово, то можем да видим значителна промяна. И все пак, вие виждате осъществимост на реформата в рамките на правителството. Възлагате му надежди. Не виждам друг изход, освен общественото образование. Не виждам никаква възможност да започнем приватизация и да даваме частно образование в една или друга организация. Аз живея в Израел вече над 35 години, дойдох тук, бъдейки млад учен с висше образование.
Децата ми са пораснали тук и са завършили университет тук и са защитили докторантури в областта. Едното момиче на философия, другия доктор по биология. Но виждам, че от страна на правителството в течение на всички тези години проблемът с възпитанието винаги е бил изоставен. Можем ли да си позволим да бъдем оптимисти? И да си продължаваме да се надяваме на нещо. Съгласен съм, но не виждам друг вариант. Освен да поправим правителството. Ако частни организации започнат да управляват възпитанието, ще сме свидетели на още по-големи разминавания. Може би си струва да създадем голям постоянен форум, състоящ се от тези сериозни хора, може би състоящ се от самите служители в образованието и специалисти. Говорите за форум в държавен бюджет. Смятам, че ако това бъде голям форум, състоящ се от големи и силни, според общественото мнение, хора, може да промени мнението на Министерството на просветата и едновременно да доведе даже до падането му, премахването му. Според всички мнения на специалисти, с които съм разговарял, трябва да се върви по пътя на подобряване на общественото възпитание, не да се върви по пътя на приватизацията на образованието. Не става въпрос за приватизация. Аз също говоря за Министерство на просветата, но за паралелно правителство, което да не позволява на настоящото правителство да му влияе. Искате Министерството на просветата да се управлява подобно на системата на висшето образование. Да бъде от една страна правителствено, но да се управлява от професионалисти, а не от министри и чиновници. Да, спомням си, че веднъж в Бней Брак местните власти фалираха, дадоха управлението на някакъв комитет и ситуацията значително се подобри. Ако се появи възможност да управляваме Министерството на просветата без политици, ние бихме оставили в това частно възпитание сериозни професионалисти. Може и наистина те да помръднат нещата по-бързо от правителството, което ще започне да преизбира министри и да ги върти. Прав сте и това, което казвате, важи практически за всяка област. Не мисля, че ще е лесно да се организира такова нещо, защото бюджетът на Министерството на образованието е огромен. Затова е необходимо държавно финансиране. Държавата трябва да се съгласи да отпусне изпод контрола си Министерството на образованието и да се съгласи и да даде на частни хора да управляват образователната система. Това би бил идеалният вариант, но не вярвам, че политиците ще се съгласят с него. Не мисля, че ще се откажат от 14 милиона долари и ще ги дадат на частни хора да се занимават с това. Зад това стоят ставки, щатно разписание. Това също трябва да се обсъди с 130 хиляди учители, 3 хиляди директори. Накратко, по-добре е да поправиш това, което вече съществува, отколкото да го построиш наново. Може би новото министерство може да действа паралелно с предишното. Имаме примера на висшето образование. В даден момент то беше решило да вземе управлението над висшето образование от ръцете на министерството. Да изземе. Беше създаден съвет по висшето образование. На практика на тях им дават определена сума и те сами решават как да харчат бюджета, какво да развиват, а какво да оставят. Този модел беше много интересен и успешен първите години. И днес тази област се управлява по същия начин и макар и политиците да се опитват да проникнат в нея, но първо, че ти зависиш от техния бюджет и преди всичко трябва да се бориш за него. Без спор, в висшето образование това работи чудесно, но трябва да отчетем, че от гледна точка на сложността, системата на висшето образование е по-малко сложна от цялата система на средното и началното образование.
יחסית הרבה פחות מורכב מאשר מערכת החינוך כולה. Говорим за организационно ниво. Ако говорим за същността, как правилно да възпитаваме? Проблемът само в учителите ли е или в това как да заинтересоваме детето? Как може да съберем такива различни хора? Напълно възможно е, че в резултат на сегашната криза много от специалностите ще изчезнат от пазара на труда. Кризата сякаш ще разтърси пазара и във всяка специалност ще останат само тези форми, които са необходими за живота, а останалите излишни професии, които са били създадени и измислени, просто ще изчезнат от хоризонта. Виждаме, че в университетите съществуват специалности, които просто харчат обществените пари. Струва ми се, че преди всичко трябва да възпитаваме човека, а колко ще знае, не е толкова важно. Важно е да знае основите. В крайна сметка, като завърши училище, колко неща човек помни или след университета. Важно е тези знания да са концентрирани в нещо определено, в това, което се нарича човек, така че той да бъде личност. И това е именно онова, което не достига. שהדברים האלה הצטברו אצלו למשהו מוצק, למשהו שזה אדם, שהוא אישיות. Личност, която знае какво знае тя. Личност, която знае защо живее, за какво живее. Сигурност нямам предвид религията. Това трябва да е напълно отделно както от религиозния аспект, така и от светския. Тъй като по същността си и едното и другото са един вид религия. Трябва да се оформи човек, имащ определени ценности, откровенност, нормални и прости ценности, като честност, справедливост, връзка между хората, принципа обичай другия като себе си. Тези ценности позволяват на човека да бъде добър, хармоничен индивид в обществото, но за съжаление това не се случва. По мое мнение, специалността е вторична. Нека човек да бъде шофьор на автобус. Нима това не е важно. Същественото е той да притежава човешки качества. Тоест, трябва да има определено съотношение между вътрешното възпитание и образование. Според мен, при правилното възпитание тези различия, за които говори Дов, изчезват от само себе си. Грижа се именно за това професията е на второ място в моите очи и въпреки, че аз самият съм учен, именно за това ми се струва, че в новия свят професиите ще се променят, а също така и ще придобият нова тежест. Господин Лаутман, със същия въпрос се обръщам към вас. Коя е най-важната ценност, която трябва да изградим в учениците? Бих разделил това на две части. Спрямо професията, безусловно, днес е необходимо да им се преподава на такова ниво, че това да позволи на човека да е конкурентно способен, както в Израел, така и в глобалния свят. Днес определени професии в Израел не са конкурентно способни. Трябва да се изучават технически и технологически специалности, а също и такива, с които хората да могат да си осигурят доходи. За съжаление, наброявам около 40 000 деца в системата на образованието, които са обречени да са бедни в следващото поколение, защото не са получили достатъчно високо образование. Това е от една страна. От друга, необходими са определени ценности, както за това да си конкурентно способен, така и за това нашият живот да е по-приятен, по-удобен. За това, че да живеем в държавата Израел, разбирайки израелското общество. Длъжни сме да приемем израелското общество, опитвайки се да се сближим един с друг. Аз съм роден и живея в Израел вече 73 години и виждам, че в много области се отчуждаваме един от друг. Жалко за онези надежди, че с годините първозаселниците и новопристигналите ще се сближат, а не обратното. Усещам, че ние се отделяме от религиозните, от новодошлите и даже от тези, които живеят тук вече цели 20 години. И естествено се отделяме от арабите и не
не правим достатъчно за това да ги развиваме. Разтревожен съм за това малцинство, не заради това, че ме е грижа за тях. Грижа ме за мнозинството. Това малцинство в крайна сметка ще нанесе удар на мнозинството и не трябва да храним илюзии по този повод. Не трябва да обичаме арабите, но трябва да направим нещо, за да изгладим разминаванията. Грижайки се за себе си. Виждали сме какво се случва, когато има недоволно малцинство и най-вече когато малцинството е толкова многочислено. Затова очаквам от учителите да знаят как да възпитат такива ценности. Такива учители има, но те са малко. Ако училището обучаваше детето в определена възраст, как да разбере един новодошъл или религиозен човек, рабин, то щеше да е много по-лесно. Трябва да се отчита, че съществува разлика в образованието на родителите. Днес родителите имат голямо влияние върху възпитанието на децата. Ако родителите са необразовани, децата по естествен път получават по-малко и различията между децата от образовани семейства се увеличава още повече. Тоест, необходимо е да се обръща внимание на деца, чието родители не са образовани и работят до късно и трябва да се инвестира повече в такива деца, отколкото в децата от благополучни семейства. Това е възможно да се направи. Би било добре, ако Министерството обръщаше внимание на всичко това, а не само на това в училището да има добър директор, учители и класовете да са добре комплектовани. Може би трябва да се добавят в класовете допълнителни инструктори, които да се занимават с децата в следобедните часове. Сега реформата "Откриваме бъдещето", което се нарича така, добавя допълнителни часове в училището. Въпросът се състои в това, какво да направим децата в тези допълнителни часове. Може да се използват тези часове с възпитание, за което говори професор Лайтман. Има достатъчно добри хора, които биха могли да бъдат помощници на учителите и да се вземат с тези функции. Няма край на тези идеи, които може да реализираш. Ако излизаш с инициатива, гледаш на нещата в перспектива, не трябва да отпускаш ръце. Не бих казал, че знам всичко, но гледайки отстрани как се развиват събитията, вярвам, че при добра организация и добро управление всичко може да се направи по друг начин. От една страна, системата на образованието не функционира така, както би следвало. От друга, срещам млади и енергични хора в различни фундации, обединения, директори на училища, с които може и планините да се преместят. Трябва някой да ги насочва и мисля, че заедно с тях можем да постигнем резултати. אפשר לעשות את הדברים, זה אסור להרים ידיים. ואני לא מתיימר לדעת שאני מכיר ויודע את הכל, אבל מספיק שאני עומד מבחוץ ואני רואה איך הדברים נעשים, אני אומר, בארגון טוב, בניהול טוב אפשר אחרת. Ние също имаме добро управление и имаме желание да създадем алтернативна форма на системата на възпитание. Всички имаме желание да направим така, че ценностите, които са важни в глобалния свят, да се предадат на децата. И всички искаме по-добро образование. Искаме да живеем в страна с по-голямо единство, в общество, което да не е разделено, така че принципа "възлюби ближния като себе си" да се възцари между нас. Предаването ни стигна своя край. Искам да благодаря на уважаемите ни гости, господин Лаутман и господин Лайтман. Довиждане.